Китай и глобалната сигурност през 21 век, Scratching the Surface. Актуалност и основен научен въпрос. Монографичното изследване разглежда трансформацията на глобалната сигурност през 21 век, при която стратегическото съперничество се измества от Европа към Индийско-Тихоокеанския регион, а центърът на силата от Атлантическия към Тихия океан. Изходната авторова позиция е, че тази трансформация е конфликтен процес, в който Китай се утвърждава като икономически, геополитически и военен конкурент на САЩ, стремящ се към ревизия на установения международен ред. Настоящата динамика очертава Китай не само като регионален лидер, а и като държава с глобални амбиции, което поражда съвременен мегаконфликт с САЩ, основният научен и военно-политически въпрос, около който се фокусира настоящото изследване. В този контекст 21 век е сцена на нова битка за надмощие, този път не за Европа, а за Индийско-Тихоокеанския регион. Анализът се основава на тезата, че отношенията между САЩ и Китай формират мегатенденциите в света, като генерират рискове, конфликти и преосмислене на сигурността от икономическа и технологична до културна и идентичностна. Изследването разглежда Китай като възходяща сила, която прилага дългосрочна стратегия на поетапно преимущество чрез разгръщане на влияние в ключови сфери – космос, изкуствен интелект, ресурси, военни способности и културна дипломация. Актуалността на разработката се изразява в стремежа за яснота относно глобалната роля на Китай и оценка на военно-политическата реалност, която оформя нова парадигма на конфликти в континуума мир-война. Монографията е насочена към академичната общност, експерти по сигурност, политици и обучаеми в стратегически специалности. Тя предлага научен инструментариум за разбиране на съвременната конфликтност и търсене на визионерски отговори за бъдещето на глобалната сигурност.